специалисти по физика на твърдото тяло. Сетите, ще му кажа един него, супер вида. Но сега искам само да кажа следното. Знаеш много добре за модела на Хокфил и модела с принципа Клок, който направи революция в виждането за това как функционира човешката памет. Това е един модел, който тръгна точно от физика на твърдото тяло, физика на неподредените системи, и на негова основа чисто информационен подход доведе до обяснение на свойствата на паметта като обем, асоциативност, разпределеност, но не само това. Например, това, което става в спин стъклото, обяснява много добре съня, сънуването и отстраняването на част от излишната информация, бистабилност на възприятието, а също така и неща, свързани с тъй наречената свободна воля. Това е изключително интересен въпрос, но за сега има доста интересни разработки, т.е. формира се едно направление за цялостно обяснение на психиката от гледна точка на информационния, бих казал, на системно-информационния подход. Не само на информационния, системно-информационния подход. Страшно интересни са разработките. Първата крачка е направена от професор Добровски, който е, така да се каже, семейен приятел на доктор Форшмарик. Той там въведе как се извежда идеалния образ на базата на декодиране на информация, на базата на принципа на инвариантност. И е показано много добре, че те наречения идеален образ, върху който работят много дълго време философите, сега получава съвсем реално въплъщение, т.е. ние можем на базата на информационния процес да изведем неговата идеалност, не наречем. Тоест, това, което е свързано с емпиричните характеристики на психичното, би могло да намери обяснение в рамките на този подход. Аз имам предвид феномена проециране, феномена свободна воля, феномена самоорганизация и т.н. Но това са страшно интересни въпроси, но те са много специални. Заслужава се специално върху тях, например върху свободната воля, се заслужава един специален семинар. Изключително интересен. Вот я специально вывел сейчас на экран